Искате ли вашият бизнес да достигне до повече хора? Вече не е нужно да влизате в сериозни разходи и време за реклама. Представете вашия бранд по иновативен и ангажиращ начин. Българите обичаме кратките и позитивни послания, а вие ще предлагате разнообразие от такива. Всяко споделяне позиционира бранда ви на преден план. Посланията ви са създадени от писатели и оживени с анимации от художници. Но това не е всичко. Получавате възможност да създавате отстъпки според нуждите на вашия бизнес. Вие сами определяте условията, а ние предоставяме система, с която да наблюдавате целия процес. Изградете по-силно онлайн присъствие, създайте по-близка връзка с клиентите, стимулирайте туризма, провокирайте повторни посещения, повишете своите продажби. Защо да не опитате и вие?